Започва вторият от серията предизборни диспути в ефира на БНТ. Те се излъчват по правилата на Изборния кодекс и споразумението, подписано между обществената телевизия и партиите и коалициите, регистрирани за участие в извънредните парламентарни избори на 19 април. Споразумението е одобрено от ЦИК. Участието в този диспут е безплатно. Кандидатите имат равно време за отговори на журналистически въпроси. Аз съм Даниел Михайлов. Започваме. В студиото тази вечер са Теодор Димокенчев, кандидат за депутат от политическа партия България може, водач на листата в 16-ти МИР Пловдив-град. Господин Димокенчев, млад човек, тръгва към изборите. Защо? Аз винаги съм искал да се занимавам с политика и с годините е озряло мен мнението, че ако нормалните хора не се включат, няма да има истинска промяна. Затова и когато Кузман Илиев ме покани да се присъединя към България може, веднага приех. Това са първи парламентарни избори за България може и ние сме единствената партия, която всъщност направи протест в България срещу участието ни във войната в Иран. Ние виждаме вече, че Франция, Испания, Италия отказват въздушното си пространство на американците и на израелците. И тази война няма нищо общо с НАТО. Така че днес излезе информация, че всъщност правителството е крило, че е имало нота до България, че ние сме легитимна цел. Когато направихме нашия протест, ни се подиграваха, че сме ятоласи, че си измисляме, че плашим хората, но ето вижда се месец по-късно, че ние сме били напълно прави. Добре, да влезем в конкретика. Господин Димокенчев, войната в Иран и цените на горивата, жесток натиск на световната икономика. Какви мерки и краткосрочни, и дългосрочни може да предложи България може? България може предлага едно събуждане и за България, и за Европа по отношение на енергийната независимост. Ние имаме такъв пример вече в Европа. След ценовите шокове 70-те години Франция си изгражда ядрената енергетика много ударно, Германия диверсифицира и тогава всъщност ядрото на европейската икономика се изгражда. Последните години това, което се случва в Европа е, че политиката отстъпи на идеологията и на морализирането. И аз не знам как госпожата ще бори корупцията при положение, че в нейната коалиция е Зелено движение, които са едни от главните рекетьори с зеления рекет, които съсипаха българската енергетика, които пречат с зелен рекет на българския бизнес и които не позволяваха членове от Зелено движение да се развие Витоша като един туристически център. Политиката на България може е такава. Европа и България да развива максимално своите енергийни източници, да се премахнат незабавно въглеродните квоти и България да направи едно цялостно проучване за своите енергийни богатства, тъй като само 5% от нашата територия е изследвана подробно за тези неща. Господин Димокенчев, подхвърли ми топката за безработицата. Оказва се обаче, че в България има недостиг на хора, които искат да работят. Разбира се, че има недостиг, тъй като държавният апарат е изключително раздут. В обществения сектор има над 600 хиляди човека при около 2 милиона работещи. Данъчната тежест е близо 50% при някои хора. Над 40% със сигурност. Това, което трябва да се направи е на първо време да се намали обществения сектор постепенно и така ще се освободи работна ръка за останалите бизнеси. Със сигурност ние не искаме от България може да внасяме хора, които нямат общо с нашия културен код. Хората, които трябва да се внасят и всички успешни държави, империи са правили следното нещо. Те са внасяли експерти на най-високо ниво. Фридрих Вилхелм, например, пруския крал, е внасял протестанти от Холандия да му строят канали, да развиват бизнеси и той лека по лека, чрез целенасочена миграция на експерти, на високо квалифицирани хора, е успял да изгради Прусия в най-силната тогава държава в Европа. Звучи много добре. Тези примери са много в историята. Да, и ние трябва това да правим в миграция. Не се получава много. Не се води такава политика. Когато не се води такава политика, не се получава. Отворихме с господин Димокенчев темата за администрацията. Отворихме и много бързо я затворихме. Аз имам два въпроса. Един, как си представяте човек от администрацията, който цял живот е бил в администрацията на държавна работа, да влезе в частния бизнес и да помага, да кажем, секретарка 20 години, опит има, става сервитьорка в Слънчев бряг, това няма как да стане. И втория е, не е ли по-добре да се мисли за ограничаване на хората в държавната администрация по принцип?
По принцип, аз затова казах постепенно. Първо има една голяма част от хората, които трябва да се пенсионират или предстои да се пенсионират, тъй като нашето население е все пак застаряващо. Това е просто факт. Въпросът е тези места да не се заемат, а да се оптимизира администрацията с изкуствен интелект, с електроника, с електронни технологии. Всъщност много държави го правят. Аз, например, съм имал бизнес в Естония. Там всичко е дигитално, администрацията е изключително малка. Те са и това пример е за това. прекрасен пример. Може да се направи, има много примери как да се направи. Въпросът е да има желание. Колкото до преквалифицирането, сега хората в държавната администрация имат много ценни умения, които са приложими и в частния сектор. Така е. Не значи, че ние ще ги оставим те да бъдат копачи. Разбира се, при всяка смяна на работа има един процес на адаптация, но в крайна сметка и държавната администрация не е някаква служба до живот в повечето случаи. Да завършим Макар, че много темата. хора я третират така, за съжаление. Сега, господин Димокенчев, трябва да си поговоря, защото като гледам, най-много имате вие, да поговорим за външна политика. Ако трябва България да прави избор между геополитическа ориентация и икономически интерес, тук наш, кое трябва да бъде с предимство? Трябва да се гледа комплексно, разбира се. България е член на ЕС и НАТО. Ние сме за това да останем членове на ЕС и НАТО, но ние признаваме, че особено Европейския съюз има много сериозни проблеми. Виждаме, че и НАТО има проблеми, тъй като Доналд Тръмп в една офанзивна война срещу Иран се опитва да мобилизира НАТО, който ще е дефанзивен съюз. Така че нашата политика е такава и за България, и за Европа, ние да търгуваме с всички, да се спре тази търговска война с Русия, за да може Европа да има истинска диверсификация. Защото на нас ни обещаваха, че ще избягаме от лошия руски газ и американците ще ни го доставят. Сега какво се случва? Американците като Испания казаха няма да ви дадем въздушно пространство, заплашиха, че ще спрат търговията с тях. И така се получава, че ние получаваме руски газ през Азербайджан с надценка. Всъщност това е нещо, от което ние искаме да избягаме. Тоест, ако ви задам въпроса изток или запад, вие ще кажете и на изток и на запад. Ние ще кажем, България, Европа е център, който трябва да търгува с всички и да си взаимодейства с всички. Добре. Ако трябва да помагаме във външни конфликти, трябва ли България да оказва военна помощ? В случая Украйна. Така, България не трябва да участва в конфликти, които нямат нищо общо с нея. Пълен неутралитет. В България не е имало референдум, не е имало допитване дали да участваме с помощ към Украйна. Ние трябва да се фокусираме във възраждане на нашата отбранителна индустрия. Нашата теза е, че трябва да се инвестира в дронове, тъй като първо виждаме, че това е бъдещето на войната и второ в България има прекрасни компании, които вече разработват дронове за търговски цели. Може държавата заедно с тях да изгради една нова асиметрична отбранителна доктрина. Скоро ще произвеждаме барут. Вижте, това е най-ниското ниво на добавената стойност. Нали? Ние може да произвеждаме камъни и да ги изнасяме и да се хвалим колко сме добре. Много трудно консервирано производство. Понеже тук си говорим за една по-висока икономика с добавена стойност, с високи заплати, да произвеждаме барут е просто смешно. Да не говорим, че България е миноритарен собственик в този завод. Тоест, ние нямаме контрол над него, няма да запазим технологиите, ние нямаме такова споразумение, както Китай имал с американците, да вземем интелектуалната собственост. Това просто са едни неизгодни условия за България. Господин Димокенчев, как да променим съдебната система в България? Ние имаме няколко приоритета. Първо, да се премахне изцяло института на главния прокурор и тази функция да се изпълнява от министъра на правосъдието, както е в много европейски държави. Второ, да се премахне изцяло политическата квота в съдебната власт, да се демократизира, така да се каже, за да може самите съдии да избират кой да управлява съдебната власт, кой да ги представлява в ВСС, ако изобщо остане по тази форма. И съответно искаме кратки мандати, за да може по-бързо да се изчистват гнилите ябълки. И трето, трябва да се увеличат минималните наказания за някои престъпления и да се подобри бързината на съдебното производство. Понеже вървим към финал, да започнем от вас този път. Как ще накарате хората да гласуват за вас? Най-големият приоритет на България може, и той е записан отгоре на нашите политически документи, е демографския проблем. И всички наши политики се водят от това нещо. И дерегулацията, и намаляването на данъците, и конкретно за семействата ние искаме да следваме унгарския модел и да го надградим.
като, например, въведем отмяна на данък общ доход за родители с 3 и повече деца, преференциални заеми за закупуване на голямо жилище за семейства с 1, 2, 3 деца, с възможности за опрощаване. И цялата ни политика, ако отидете на сайта, не искате да се запознаете с нея, може да я прочетете там. България може, номер 19. Номер 19.